Значи след онождане да се резнем. Но аз така, по този повод, понеже днес наистина е ден на поезията, искам да ви въведа в още една поетична новина, която днес се е случила и според мен много важна. Искам да ви обърна внимание. Моля, господин режисьор, покажете на видеостената да ви прочета. Путко Мафани става гласът на камата. И цитирам, южноафриканецът с култовото име Путко Мафани е гласен за шеф в Мамелади Съндаунс, където треньор е Христо Стоичков. За шеф на прес-службата. Интересно е какъв е коментарът на самия Христо Стоичков. Той е казал, какво е той име, бре? Путко Мафани. Ще го фана аз него. Вижте как съдбата събира хората. Какъв да е шефа на прес-службата на Стоичков, освен Путко Мафани? Вдъхновен от тази хубава новина, аз също реших да си основа моя прес-служба. И кой ще поканеш? И за шеф на моята прес-служба ще поканя следния господин. Моля, покажете на видеостената. Борис, прочети на глас името на този човек. Фанет Мазакура. Фанети Мазакура. Да. Това е човекът, шеф на моята прес-служба. Ако искате вече да си общувате с мен, през него. Адрес Лондон. Разбира се, че е в Лондон. Така че... Нали знаеш за известната южноафриканска състезателка Лиза Мишпека? Казвал съм ти за нея. Да, чувал съм, разбира се. Тя е много известна. На една олимпиада се чувстваха се много отговорни да й съобщават непрекъснато името. Българските коментатори. Но все пак, ако искат обществеността да се свърза с мен, може да го направи чрез господин Фанети Мазакура. Изобщо, в музикалното шоу добре се прекарва. Бред, това ти ли си го измисли? Как ще го измисля? Човек е реален, ето му снимката. Виж колко е чаровен. Ма това ли е това Фанети? Това е моят човек. Шефа на моята прес-служба. И с каква ли националност е този? Ето Лондон, там може да му пише адрес. 29А AB Парад Лондон. Сега да не му съобщаваме адреса, ще го засипат с предложения.